Здравейте, дами и господа! В това видео ще ви покажа резултата от нещо, което обещах да направя, а именно наистина лечебно кисело мляко, което е достойно за всички Нобелови награди на света, защото в последните години поне три Нобелови награди са дадени за нещо, което ги има в тези кисели мляка. И така, едни от най-важните лекарства, които са създадени сега и които действат срещу ковида, са тези. Ивермектин, което е срещу маларийни паразитни заболявания. Явно е срещу плесени върши работа, тъй като се използва в момента срещу черната инвазия, която идва от Азия, от Индия най-вече. И другото важно лекарство, това е хидроксихлорохин. И двете лекарства са на основата на пелинови-хининови алкалоиди и особено голяма сила имат след ферментация. Ферментация, те използват почвени бактерии. Аз използвам млечно кисели основно, но тук има голям набор от бактерии в тези кисели млека. Също така има и почвени бактерии, които идват от архея бактериите, примерно от дивата паста, моите пасти, които са с... Но да не ви обърквам, защото сега ще се отчаяте и ще кажете, няма да направим такова мляко. И сега, просто така, може да се направите такова мляко сами. Основата е соева, защо соева? Истинска соя от нейното истинско място. Сортовете са от Китай, автентични. Млечна соя с White Hillum. Между другото е почти невъзможно да бъде намерена такава. Продават се някакви европейски сои или някаква българска от павликени. Те не стават, те не са млечни, те са разкикерчват. Освен това са най-вече фуражни. Имайте предвид, че 90% от соите в света са фуражни, т.е. генно модифицирани, защото който иска генно модифицирана соя да консумира, е консумира чрез консумацията на животински млека, защото всичките животински млека са на базата на фуражи от именно генно модифицирана соя. Иначе е криминално престъпление да се предлага друга соя на пазара. Така, освен тези млека, моите хора са реализирали почти на същата база, на същата основа и фъстъчено кисело мляко. Фъстъка обаче отново идва от неговите региони. Български фъстък не става, отново се разкикерчва, разчъпва. Значи аржентински, бразилски фъстък е идеален. И там южноамерикански. Така, ето как изглежда млякото. Какво точно има в него? В него, нека да ви отворя, да ви кажа как изглежда. Стана много твърдо, има хубава сурватка, цък, цък, цък. Перфектно. Аромат. Как мирише, просто как мирише на пелин. На пелинче, пелиново мляко. Така, има пелин, има куркума, куркумин, т.е. има карамфил. Защо карамфил? Засилвам антипаразитните свойства. Защото сега света е населен с различни паразитчета, които идват от кучета, от акари, от кърлежи, които пренасят пред нас лаймска болест, и на 60% от хората в света имат симптомите на лаймската болест, които грешно се тълкуват като дефицит на B12 или като нападение от моргелони. Да, моргелоните също пренасят лаймска болест, но и кърлежите, и другите, и така нататък. И след като тази лаймска болест се гаси именно чрез това, което ви казах преди малко, вече го забравях, а то беше карамфил, значи карамфил участва. И канела. Канелата също има много такива мощни свойства. Ето как изглежда млякото. Още едно, това съм го поразбазичкал малко, защото с малко ще бъде зверски изядено. Така, правим си домашни лекарства в формата на кисело мляко. Между другото, тези кисели млека много се обичат от кучетата. Значи кучето, вредно е за него да давате животинско, но когато му дадете соево кисело или фъстъчено, в което има под 2% захар, защото другото има много повече, а животните такива с хищен ген не трябва да е бързи захари, защото бързите захари им компрометират, вижте как хубава дума знам, компрометират тяхната имунна чревна система, откъдето идва тяхния микробиом, и когато те не идат ферменти достатъчно, когато идат много захари, вътре започват да се образуват плесени. Плесени, алкална среда, оттам започват да се появяват точно тези паразитчета, глисти, тени и така нататък, които след това идват в хората. Така, кръвта им става благотворна, харесва се им от тези кърлежчета и те стават един магнит за кърлежи. Но когато те консумират такава храна, когато ние консумираме такава храна, ние сме защитени. Така, за първи път света се прави именно. Значи никой до сега не е правил, гарантирам ви, басловя и така нататък. Между другото, масата, вижте колко е изцапана. Значи истинските хора, които не лъжат, никога не организират тяхното работно пространство да бъде перфектно идеално. Значи тук има метеленово синьо, тук има куркума, тук има всякакви неща по тази маса, колкото и да я бърша постоянно, не мога да ги измия, защото те са силни и боядисват направо основата на тази дъска от
от Икея, въпреки че тази маса струва 300 лева. 300 лева, представете ли, за Икея маса. Както и да е. Ето го метеленото синьо. Това е много тежка тартелерия срещу гъби и плесене. Ако имате кучи, може и над две капки да му слагате във водичката, за да може то да бъде пречистено и да бъде безопасно за вас. Също така важи за котки вкъщи, ако се гледат и прасета, коне, хипотами, жирафи, кой каквото има вкъщи. И включително и за канарчета. Лично аз имам канарче и често му давам водичка вътре да се прочиства. Животинчето да щъка, да пее, не че може да пее горкото, защото тук в града няма откъде да чуе истински песни, се учи от гадните върбчета и сраките трака като е нормален, но това е една друга тема. И така, млякото реализирам. Така, даже пред вас ще ви покажа, че се го харесвам, ще го изпия тук. Ето как изглежда. Разбазичкано е. Истинското мляко се личи по суроватката. Трябва да има суроватка. Колкото повече суроватка, по-истинско е млякото. Суроватката е чудесна. Сега ще го разбазичкам, за да мога да го изпия така сутрин. Заредим тук с естествената форма на инвермектина, който всъщност идва от авермектина, ли? Какво беше, което е всъщност латинското наименование на сладкия пилин, който използваме именно тук. Сладък пилин, сега сезона, го използваме. Ето как изглежда разбазичкано, цък-цък-цък. Много, много, много интересен вкус. Има и леката горчевина на пилинчето. Усеща се куркумата, няма как да се сбърка куркумата. След това идва аромата на карамфила, който е доста силен. И накрая канелката, цък, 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 лекичко, лекичко, така, подобрява нещата. Липсва малко солчица, затова една магнезиева сол, не гари, така ще му свърши идеална работа. Магнезиева сол, имаме нужда от магнезиева сол. Резливичко, има кисел вкус. Харесва ми. За първи път пия такова мляко. За първи път аз го пия и за първи път въобще се показва на видео и не знам, днеска след обеда ще има готова партида и соево, и фъстъчно. Фъстъчно, даже нямам хубава фъстък тук да ви покажа, който е по-елитната форма на такива кисели мляка и някои от вас също могат да ги опитат. Мисля, че има 10 на 12 излишни бройки. Може би ще се запазя половината за себе си, тъй като това е едно наистина много мощно лечебно средство. Това е лечебно кисело мляко. Това не е кисело мляко, да се прави тераторчета, да се го слагат там в мустаки и там да се правите други инфлуенсърски снимки. Това е лечебно, наистина лечебно, както някога Илия Мечников е взел нашото ягод от кисело мляко от планината, когато е ходил за родопите и е казал, че това е лечебно мляко и в аптеките го е предлагал. Това не е само за аптеки, това е направо за активно лечение. И не само етап, това е реал, истинската реалност, че така, куркума, усеща се леката лютивина, лека горчевина, сладост няма, почти никакви захари не усеща на тради. Супер, супер, невероятно. Трябва да се оставя малко, за да мога да измеря неговия редокс потенциал и pH-то, защото това ще бъде много интересно. Може би ще ви покажа такива снимки, ако не ме домързи да ги правя. Може би толкова е достатъчно. Много интересно. Кисел, горчив, леко лютив вкус. Много съм добър. Много. Не мога да се понасям. Отивам се взема една вана и мисля да се посегна даже от толкова хубост. Чао, приятели, бъдете здрави!